Вече техниката е на място и започваме подготовката и разчистването на терена за новия локал, успоредно на Захари Стоянов от Меден рудник към пътен възел юг. Важно е за този локал да се каже, че след като бъде изграден, ще започнем да изграждаме и двете кръгове, които са били на Ейко и улица Георги Папаянов и посока Горно езеро. Тежък обект, но се надявам да имаме ритмично финансиране от държавата, защото това е изключително важен проект, касаещ най-големия жилищен комплекс Меден рудник. Разбира се, най-главният проект е южният вход на Меден рудник, но с този локал ще успеем да захраним и южна промишлена зона, която все повече и повече предприятия започват да я ползват, и така ще облегчим частично трафика от Меден рудник към града и обратно. Надявам се да нямаме пречки по време на изграждане. Това е средната основна подпора на бъдещия мост, който Министерството на транспорта трябва да изгради за новата железница, която трябва да стигне до летище Бургас. Наложи се да слезем на 4,5 метра под нивото на терена, за да може да се получи това слизане и да няма конфликт между пътния трафик и ЖП трафика. Последният етап на улица Одрин. Повярвайте ми, това ще бъде най-добрият булевард в Бургас. До месец трябва да приключи.